Big Brother в детските градини. В началото на новата учебна година търговци на шпионска техника отчитат ръст в търсенето на скрити камери и подслушвателни устройства. С бръмбарите все повече родители оборудвали децата си, за да следят какво се случва не само отвън, но и в самите ясли и градини. Дебатът продължава. Родителите сами търсят варианти за спокойствие. В началото на новата учебна година сайтовете за шпионска техника регистрират ръст на търсенето на скрити камери и подслушвателни устройства. Трябва ли да има камери в градините и как това влияе на родители, деца и учители? Гледните точки сега. Въобще ли дай да гледаш така? Сополанко! Айде да смотря. Подобни тайни записи отвътре показаха различни случаи на агресия над деца от последните години в отделни градини в страната. И изправиха едни срещу други, родители срещу учители. Често в битката на страната на родителите влизат именно новите технологии. Още в началото на новата учебна година в различни групи в социалните мрежи попадаме на публикации, в които родители търсят съвети за тайно заснемане или подслушване на учители в детските градини. Откъде мога да закупя бръмбър за подслушване? Интернет предлага различни по цена, големина и дължина на записа устройства. Има бум на такива устройства. Търсят устройства, с които да могат да съберат някаква конкретна информация, за да могат да противодействат на тормоза над детето. Казват ни, имаме проблем, искаме да го разрешим. Тормозът ме детето. Цените на модерните бръмбари започват от 50-100 лева и с тях на практика лесно може да се здобие всеки. Това са различни видове аудиорекордери, които могат да се използват за подобно нещо. Съвсем миниатюрни устройства, които записват звук. Обикновено се слагат в разни играчки или под дрехите на детенцето или в шкафа. Ще предупреждават клиентите родители в какви случаи бръмбарите могат да се окажат опасни за самите тях. Те се продават напълно легално, но вече използването им може да бъде по различни начини. Ние специално предупреждаваме нашите клиенти, че не трябва да извършват злоумишлени действия с тези устройства.